И в днешната поредица на библейски факти ще видим родословието на Авраам 10 поколения след Ной. Родословието на Сим според Библията. Сим. Името Сим означава известност, просперитет. Роден през 1548 година, умира през 2148 година. От сътворението на света на 600 години. Той е библейски патриарх, роден първороден син на Ной, според написаното в книгата Битие. Ной го благославя да бъде пръв между братята си. Арфаксад, син на Сим, роден 2 години след потопа 1648 година. От сътворението на света. 7 рода го последваха преди Авраам. Обаче той живя до период след преселването на Авраам в обетованата земя и освобождението на Лот от 4 царе. Умря през 2086 година от сътворението на възраст 438 години. Сала, син на Арфаксад, роден 1683 година. Живя до 2116 година от сътворението. Евер надживява 6 свои поколения и самия Авраам, след смъртта на когото за известно време е единственият прадядо на Исаак и Яков. Юдеите са известни под името евреи на чужденци, а помежду си са се наричали израелтяни. Фалек, син на Евер, и от четвъртият пояс на Сим. Нарича се Фалек, разделение, защото в негото време се раздели земята. Роден през 1747 година, живял до 1986 година от сътворението. Рагав, син на Фалек, роден през 1777 година, живя до 2016 година от сътворението. Той живя по време на започване на строителството, чуйте много добре, на Вавилонската кула. Това е много добре познато в Библията и в света. Серух, потомък на Сим и прадядо на Авраам. Според едно еврейско предание, той е първият от рода си, който паднал в идолопоклонство. Роден през 1809 година, живял до 2039 година от сътворението. Нахор, син на Серух и баща на Тара. Роден през 1839 година, живя до 1987 година от сътворението. Тара, Нахоров син и баща на Авраам. Нахор и Яран, роден през 1868 година, живял до 2073 година от сътворението. Местопребитаване му е Ур Халдейски. При първата покана на Авраам да се пресели в обетованата земя, Тара и цялото му домочадие го придружават до Харан в Месопотамия. През същата година той умира в този град на 205 годишна възраст. В писанието ясно казва, че Тара изпаднал в идолопоклонство или че смесвал едновременно идолослужението с поклонението на истинния живия Бог. А някой дори смята, че Авраам също е сторил нещо подобно, но после, че Бог като милостив към него го убедил в суетата на идолослужението му и че Авраам на своя ред вразумил баща си Тара. Авраам, по-късно наречен от Бога Авраам, което значи баща на множество. Велик основател на еврейския народ, син на Тара, потомък на Сим, роден в Ур Халдейски град през 1938 година след сътворението на света и живя до 2113 година. Сара, родена през 1948 година до 2075 година от сътворението. Забелязвате ли, че от сътворението на 1948 година и в нашите дни през 1948 година нещо се е случило в Израел. И това е Израел обявява за независима държава. Тук ще ви се появи линк, в който ще говоря за 1948 година Израел се обявява за независима държава. Поколение на Авраам, Исмаил, син на Авраам, роден от Агар, роден през 2024 година и живя до 2161 година след сътворението. Исаак е един от прадедите на еврейския народ и на Христа, син на Авраам и Сара, роден през 2038 година и живя до 2218 година. Поколение на Исаак,
Първият е Исав, син на Исак и брат на Яков. Двамата Исакови синове са близнаци и Исав, който се роди пръв, продал първородството си на Яков, роден през 2098 година от сътворението. Яков, син на Исак и Ревека, и брат-близнак на Исав. Тъй като при раждането си държал петата на брат си, го нарекал Яков, т.е. петодържец, който върви и отзад и препъва съперника си, роден през 2098 година от сътворението. Поколението на Яков от Лия: първи Ровим, втория се ражда Симеон, третия Леви, четвъртия Юда. От Вала, слугината на Рахил, се раждат Дан, Нефталим. От Зелфа, слугината на Лия, се раждат Гад, Асир. От Лия се раждат Исахар, Завуон. От Рахил се раждат Йосиф и Винеямин. Това бяха родословието на Авраам 10 поколения след Ной до Винеямин.